Здравейте и добре дошли в акция Джойс на театрална работилница с Фомато. Аз съм Димитър Марков и сега ще прочета епизод 10 Блуждаещите скали от романа Одисей. Приятно гледане и слушане. Игуменът, негово преподобие Джон Конми, ОИ, пъхна гладкия си часовник във вътрешния джоб, докато слизаше по стъпалата на енорийския дом. 3 без 5. Прекрасно време за една разходка до Артейн. Как се казваше онова момче? Дигнам, да. Вере дигнум ет юстум ест. Отец Суан беше човекът, с когото трябва да се видя. Писмото на господин Кънингъм. Да. Направете ми тази услуга, ако е възможно. Добър, практичен католик. Много полезен по време на нашите мисии. Еднокрак моряк се поклащаше напред с лениви гърчове върху патериците си и ръмжеше някаква мелодия. Спря се рязко да направи път на минаващите сестри на милосърдието и протегна фуражката си за просия към негово преподобие Джон Конми ОИ. Отецът го благослови под лъчите на слънцето, тъй като в кесийката му, и той го знаеше много добре, имаше само една сребърна крона. Отец Конми прекоси площад Маунт Джой. Замисли се, но не задълго, за всички онези войници и моряци, останали без крака в боя, които обикновено свършваха живота си в някой приют за бедни, както и за думите на кардинал Улзи. Да бях служил на Бога с половината от той усърдие, с което служих на краля си, той нямаше да ме изостави на стари години. Крачеше под дървесната сянка на блещукащите от слънце листа, но ето че към него се приближи съпругата на господин Дейвид Шиихи, депутат. Много добре, отче, а вие? Отец Конми наистина се чувствал прекрасно. Канел се да отскочи до Бъкстън заради минералните извори. А нейните момчета добре ли се справят в Белведере, така ли? Отец Конми много се радвал да го чуе. А самият господин Шиихи? А, той още е в Лондон. Да, разбира се, парламентът още заседава. Прекрасно време, наистина чудесно. Да, има една голяма вероятност, отец Бърнард Вон да гостува отново с прекрасните си проповеди. О, да, огромен успех. Великолепен човек, наистина. Отец Конми наистина много се радва, че съпругата на господин Дейвид Шиихи, член на парламента, изглежда толкова добре и нека бъде добра да предаде поздравите му на господин Дейвид Шиихи, член на парламента. Да, разбира се, че ще намине. Доскоро, рече госпожа Шиихи. На сбогуване отец Конми свали цилиндъра си с поклон пред кихлибарените маниста на късата и пелерина, които проблясваха на слънцето в мастилено синьо. И се усмихна още веднъж, преди да продължи. Знаеше, че си е измил зъбите с паста от арека. Отец Конми закрачи отново и крачейки се усмихна, като си спомни опулените очи и лондонския кокни, на който проповядваше отец Бърнард Вон. Пилат. Също не отпласнете ривящата талпа. Иначе голям ревнител. При това е истински. Големи добрини бе сторил и продължаваме, ама по неговия си начин. Няма никакво съмнение. Обича Ирландия, така твърди. Обича и ирландците. И от добро семейство. Как да предположи човек? Не бяха ли с уелски корен? О, да не забрави. Писмото до преподобния провинциал на ордена. На ъгъла на площад Маунт Джой, отец Конми спря трима мълчугани, които се връщаха от училище. Да, от Белведереса. От началните класове, аха. И добре ли се учат в училище? О, браво, това е чудесно. А ти как се казваш? Джак Сохан. А ти? Джер Галахър. А третият малък господин? Неговото име беше Брани Линам. О, с такова хубаво име. Отец Конми измъкна писмото от горния си джоб и го подаде на господин Бради Линам, след което му посочи червената пощенска кутия на ъгъла на улица Фицгибън. Ама, момко, внимавай ти да не паднеш в кутията, подвикна му. 6 броя мълчугански очи се вторачиха в отец Конми, после прихнаха да се смеят. О, сър! Добре де, нека видя дали можеш да пуснеш едно писмо, рече отец Конми. Младият господин Брани Линам пресеча улицата и пъхна писмото на отец Конми до местния провинциал в процепа на ярко-червената пощенска кутия. Отец Конми се усмихна добродушно, кимна, пак се усмихна и продължи на изток по площад Маунт Джой.
Господин Денис Джамаджини, учител по танци енд прочие, с цилиндър, тъмносив редингот, обточен с копринен кант, бяло шалче около врата, тесни бледо-лилави панталони, жълти ръкавици и островърхи лачени обувки, крачеше тържествено с изпъната снага, но ето че най-почтително се премести по бордюра, докато задминаваше Лейди Максуел на ъгъла на Дигнамс Корт. Това не беше ли госпожа МакГинес? Госпожа МакГинес, внушителна дама с прошарена коса, кимна на отец Конми от усрещния тротуар, след което му се усмихна. Отец Конми също се усмихна и я поздрави. Как се чувства? Каква властна стойка имаше само? Също като Мария, кралица шотландска или нещо подобно. И като си помисли човек, че бе съдържателка на заложна къща, виж ти, такава, как да каже човек, такава величествена осанка. Отец Конми продължи по улица Карл Велики и хвърли едно око вляво към затворената протестантска черква. Негово преподобие Търа Грин, бакалавър на изкуствата, ще, ако е рекал Господ, чете проповед. Наричаха го титуляра и чувстваше за свой дълг да каже няколко думи. Но човек трябва да е снисходителен, непреодолимо невежество. Действат според собствените си разбирания. Отец Конми зави зад ъгъла и продължи по северния обиколен път. Чудно как по такава, важна пътна артерия не върви трамвай. Без съмнение би трябвало да има. Тумба ученици с чанти на гърба прекоциха улица Ричмънд. Всички почтително свалиха смачканите си шапки. Отец Конми им кимна благодушно на няколко пъти. Хлапетата на Христовите братя. Докато вървеше, го лъхна миризма на тамян от към собствената му дясна ръка. Църквата Сейнт Джозеф, улица Портланд. Приютът за възрастни и добродетелни дами. Отец Конми свали шапка пред благословеното заведение. Добродетелни, но от време на време доста злобливи. Като наближи къщата на Олд Баро, отец Конми се подсети за онзи скрънзав благородник. А сега беше превърната в кантора или нещо подобно. Отец Конми пое по Норд Странд. Отец Конми пое по Норд Странд, където не след дълго го поздрави господин Уилям Галахър, който стоеше на прага на собствения си магазин. Отец Конми отвърна на поздрава на господин Уилям Галахър и мигом го лъхна уханието на дебелите резени пушен бекон и широкогърлите качета с масло. Отмина тютюнджиницата на Гроуган с облегнатите на стената и табла завести, които сега съобщаваха за ужасната катастрофа в Нью-Йорк. В Америка такива неща стават непрекъснато. Нещастни хорица гинат като мухи съвсем неподготвени. Но и това е акт на пълно разкаяние. Отецът мина покрай кръчмата на Даниел Бърджин и пред витрината зърна двама безработни да безделничат. Поздравиха го, той тях също. Отец Конми отмина и погребалното бюро на Хъджа О'Нил, където Корни Келахър събираше цифри във фирмения дневник и дъвчеше някаква суха сламка. Един патрулиращ полицай поздрави отеца и отецът отвърна на поздрава му. В месарница Юкстетър отец Конми се загледа в свинските суджуци, бели, черни, червени, които се кипреха кокетно навити на кълбо. Застанал под дървесната сянка на Чарлвил Мал, зърна натовареният сторф шлеп, един кираджийски кон с обиснала муцуна, както и шлепаджията с мръсна сламена шапка, който седеше по средата на кораба и пушеше загледан във върбовото клонче над главата му. Идилия. И отец Конми се размисли върху голямата предвидливост на създателя, сторил, щото торфът да се копае в мочурите и хората лесно да си го носят в града или селото и да стъкмяват огън в бедняшките си колиби. На моста Нюкаман негово преподобие Джон Конми Ои от църквата на Свети Франциск Ксаверии, улица Гардинър, се качи на трамвая, който пътуваше към покрайнините. От трамвая, който се връщаше от покрайнините, слезе преподобният Николас Дъдли, помощник енорийски свещеник в църквата Сейнт Агата на улица Уилям, точно на моста Нюкаман. На моста отецът се качи на трамвая за към покрайнините, защото мразеше да минава пеш калния път покрай калния остров.
Сви се в единия ъгъл на купето, синият му билет бе прилежно втъкнат в една изпълнена ръкавица от шевро, докато 4 шилинга, 6 пенса и 5 пенита се изсипаха от другата му пълничка ръкавица от шевро право в кисията. Докато минаваше покрай Брашляновата църква, си помисли, че кондукторът обикновено прави обиколките си, когато човек вече нехайно е хвърлил билета си. Но на отец Конми сериозният вид на пътуващите в трамвая се стори някак пресилен за едно толкова кратко и евтино пътуване. Той предпочиташе бодрото благоприличие. Беше тих ден. Очилатият господин срещу отеца приключи с обясненията си и заби поглед в земята. До него седеше съпругата му, така предположи отец Конми. Сдържана прозявка разтвори устата на съпругата на очилаткото. Вдигна малката си облечена в ръкавица длан и пак се прозя едва-едва, като пошляпна разтворената си уста един-два пъти, после се усмихна свенливо и ласкаво. Отец Конми усети парфюма й. Освен това забеляза, че непохватният мъж от другата и страна седеше на ръба на седалката. Застанал до преградата на олтара, отец Конми трудно пъхваше хостията в устата на непохватния старец с треперещата глава. Трамваят спря на моста Анзли и тък му, преди да потегли отново, една старица се надигна ненадейно от мястото си и се втурна да слиза. Кондукторът дръпна звънеца, за да задържи трамвая специално заради нея. Тя се измъкна заедно с кошницата и пазарската си мрежа. Отецът видя как кондукторът й помогна, като свали на земята и кошницата и мрежата й. Тогава си помисли, че тя май за малко да изпусне спирката, до която можеше да пътува за едно пени. Беше от ония разсеяни благи души, на които винаги трябва да кажеш поне два пъти Бог да те благослови, чадо, и да им повториш, че вече са благословени. Да им натякнеш с едно моли се, чадо, преди да се сепнат и да разберат, че ритуалът е свършил. Ала животът ми е пълен с толкова тревоги, с толкова грижи клетите създания. Образът на господин Юджин Стратън с дебелите си негърски бърни се хилеше срещу отец Конми от облепените афиши с афиши заграждения на строителните площадки. Отецът се замисли за душите на черните, тъмнокожите и жълтокожите, както и за собствената си проповед за свети Петър Клавер и африканската му мисия, както и за разпространението на вярата за милионите черни, тъмнокожи и жълтокожи души, които не са покръстени с вода, и какво ще правят, когато последният им час се промъкне като крадец в нощта. Книгата «La nombre de Елю» от онзи белгийски язуит му изглеждаше като един доста разумен и навременен аргумент. Тези милиони човешки души, сътворени от Бога по него по образ и подобие, до които вярата Диви не е стигнала, ала те пак са Божи създания на Всевишния Творец. Отец Конми ужасно съжали, че тези души ще бъдат изгубени, похабени, така да се каже. Отецът слезе на спирката на улица Хаут, кондукторът го поздрави на излизане и той на свой ред поздрави кондуктора. Улица Малахайт бе тиха. Отецът обичаше и улицата, и името й. Радостни камбани пеят в Малахайт. Лорд Толбът от Малахайт, наследник по пряка линия на лорд адмирал, господар на Малахайт и прилежащите му морета. Ала ето, че пристигнала призовка да изпълни воинския си дълг и в един и същи ден жена му се оказала девойка, съпруга и вдовица едновременно. Това се случило във време оно, в дни видели и мъжка преданост и буйно веселие, една отколешност в земите на баронството. Докато вървеше, отец Конми се замисли върху малката си книжка «Едно време в земите на баронството» и за книгата, която евентуално можеше да бъде написана за йезуитските домове и за Мери Роучфорд, дъщерята на лорд Молсуърт, първа графиня Белведерска. В бял ден, вече не млада, крачи сама по брега на езерото Енел, Мери, първа графиня Белведерска. Вяло пристъпва при вечер, не трепва дори от плисъка на гмурналата се видра. Кой може да знае истината? Не и ревнивият лорд Белведере, нито нейният изповедник дали е съгрешила до край. Ejaculatio seminis inter vas naturale mulieris, с брата на съпруга си. Ще признае половинчато, ако не е стигнала до край, както обикновено правят жените. Един сал Господ знае истината, и тя, и той, братът на нейния съпруг.
Отец Конми се замисли върху тази тиранична невъздържаност, без която обаче човеците тук на земята не могат, и върху пътищата Божии, които не са наши пътища. Дон Жуан Конми се движеше и живееше в времена от колешни. Там беше човечен и тачен. Пазеше тайните на своите изповедници. Усмихваше се на усмихнатите благовидни лица в светските салони с блестящо излъскан паркет и сводести тавани, отрупани с гипсово изобилие от плодове. Ръцете на булката и жениха, светиня до светиня, в дланите на Дон Жуан Конми. Прекрасен ден! Застанал на прага на покритата църковна порта, полето изпълни погледа на отеца с ширналите се зелени ниви, които наведоха широките си листя в дълбок реверанс. Небето изпълни погледа му с стадо малки пухести облачета, които бавно се носеха по вятъра. Молтонер, така казват французите, непретенциозна и точна дума. Мутонер, така казват французите, непретенциозна и точна дума. Отец Конми ту четеше задължителните молитви, ту поглеждаше камаганцата облаци на Радкофи. Глезените му, обути в тънки чорапи, усетиха гаделивото боцкане на подрязаната трева на игрището в Клонголс. Разхождаше се, четеше в вечерния сумрак и току се заслушваше в момчешките подвиквания. Всички участваха в мача, младите гърла се надвикваха в тихата вечер. Той беше техният ректор, управляваше колежа с благост. Отец Конми издърпа ръкавиците си и извади молитвеника си, обрамчен с червено по края. Лента с цвят на слонова кост отбелязваше мястото, до което бе стигнал. До девятната. Трябваше да я изчете още преди обяда си. Но нали пристигна Лейди Максуел, отец Конми си прочете тайничко Отче наш и Аве Мария и се прекръсти. Deus in adiutorium. Крачеше спокойно, равномерно и изчиташе на ум девятните, крачеше и четеше, докато стигна до буквата Res в Beati Immaculati, Principum Verborum Tuorum Veritas, In Eternum Omnia Judica Justitioe Tuoe. Tuoe. Зачервен изскочи от пролука в живия плет, а след него девойка, в ръката й имаше китка от диви маргаритки. Младежът рязко свали шапката си за поздрав, момичето се наведе рязко, после бавно и внимателно махна от светлата си пола закачилото се клонче. Мислено отец Конми ги благослови тържествено и прелисти тънката хартия на католишкия си молитвеник. Син, принципес персекути сунт ме гратис, ет авербис Туис формидавит кормеум. Корни Келахър затвори големия дневник и погледна оклюмало към чамовия капак на ковчега, който стоеше на стража в кюшето. Изпъна снага, отиде до него, завъртя го по уста, огледа формата му, както и медните декорации. Продължавайки да дъвче сламката, затвори капака и се отправи към вратата. Нахлупи периферията на шапката си на една страна, така че да падне ниско на токото му. Облегна се на касата на вратата и загледа навън с празен поглед. На моста Нюкамън отец Джон Конми се качи на трамвая за Доли Маунт. Корни Келахър затегна връзките на гигантско ногите си обувки и пак се зазяпа, предъвквайки жълтата си сламка с килната надолу шапка. Патрулиращ полицай 57C се спря, колкото да му минава времето. Хубав ден, а, господин Келахър? Ага, отвърна му Корни Келахър. Ама за душничко е, продължи полицаят. Корни Келахър безмълвно изстреля безупречна плюнчена дъга от сламков сок, докато в същото време една щедро бяла ръка от прозорец на улица Еклс подхвърли монета навън. Какво ново? Попита той. Снощи мернах въпросната персона, рече полицаят под сурдинка. Еднокрак моряк с патерици зави покрай ъгъла на МакКонал, заобиколи количката за сладолет на Рабайоти и закуцука нагоре по улица Еклс. Пред Лари Орорк, застанал пориза на прага, израмжа едно недружелюбно. За Англия! Залитна заплашително, докато се разминаваше с Кейти и Буди Дедалус, поспря за миг и изрева. Мой свиден дом! Бялото изтързано лице на Джей Джей Омолой получи уведомление, че господин Ламбърт е в склада заедно с един посетител. Пълна жена се спря, извади медна паричка от портмонето си и я пусна в поднесената и фуражка.
Морякът изропта благодарствено и погледна навъсено към безучастните прозорци нагоре, увеси нос и отскочи 4 крачки напред. Спря и изрева сърдито. За Англия! Две босоноги хлапета, засмукали дълги захарни пръчки, спряха до него и се ококориха срещу очукания чукан на отрязания крак, а устите им се олигавиха от жълтеникаво мехурчеста слиз. Хвърли се напред с мощни гърчове, спря, вдигна глава към прозореца и изгъргори гърлено. Мой свиден дом! Веселото, сладостно, чурликащо подсвиркване продължи още такт 2, сетне секна. Транспарантът се отмести в страни. Една картонена обява, необзаведени апартаменти под наем, се хлъзна от перваза и падна. Пълничка, гола, щедра, блесна на слънцето. Видя се ясно, подаваше се от бял фустокорсет и впити в плата през рамки. Женска ръка подхвърли монета извън оградката на къщата. Тя се изтърколи на улицата. Едно от хлапетата изтича, вдигна я, пусна я в фуражката на менестрела и рече: «Ето, сър!» Кейти и Буди Дедалус блъснаха вратата на задимената от пара кухня. «Заложи ли книгите?» попита Буди. Маги, застанала до готварската печка, бъркаше с замах нещо голямо, сивкаво, клокочещо и пенесто. Смушка го два пъти с дървената бъркалка и обърса чело. «Не щат нищичко да платят за тях», каза им. Отец Конми продължаваше да крачи, глезените му обути в тънки чорапи усещаха гаделивото боцкане на подрязаната трева на игрището в Клон Голс. «Къде се отби да питаш?» попита Буди. «В МакГинес». Буди тропна с крак и захвърли ученическата си чанта върху масата. «Да пукне, дано!» извика тя. Кейти се приближи до печката, надникна и премига. «Какво има вътре?» попита. «Ризи», отвърна и Маги. Буди се разгневи още повече. «По дяволите, няма ли нищо за ядене?» Кейти избра мръсната си пола, колкото да хване горещия капак. Вдигна го и попита. «Ама какво има вътре?» Парата блъвна и ги отвърна отвърна с съсък. «Грахова супа», рече Маги. «Откъде я намери?» попита Кейти. «От сестра Мери Патрик», рече Маги. Служителят в ливрея удари звънеца. «Зън!» Буди седна на масата и рече прегладняла. «Давай я насам!» Маги изсипа от гъстата жълтеникава супа, направо от тенджерата в купичката й. Кейти седнала срещу Буди, се обади плахо, докато пръстчетата й събираха от масата случайни трохи и ги пъхаха в устата. «Добре, че поне това има. Къде е Дили?» «Отиде да посрещне татко», каза Маги. Докато дробеше хляба в жълтата си супа, Буди додаде: «Нашият отец, който не е на небесата». Маги, която в този миг сипваше жълта супа в купичката на Кейти, извика възмутено: «Буди, засрами се!» Една мъничка лодка с мачкан и захвърлен лист хартия, пророк Илия иде, завръща се, носеше се плавно-плавно по водите на Лифи, мина под моста Луплайн, стрелна се във въртопите, където водата се пени край подпорите на моста, пое на изток покрай корабни корпуси и котвени вериги, между стария митнически док и пристана на Джордж. Блондинката от Тортън засла плетената кошничка с шумящо лико. Блейзи с Бойлан и подаде бутилката, завита в мека розова хартия и малко стъклено бурканче. «Моля, сложете тези най-отдолу», помоли я той. «Разбира се, сър», рече русото момиче, «а плодовете отгоре, нали?» «Толкова стига за първи рунд», каза Блейзи с Бойлан. Подреди бузестите круши по двойки, а помежду им постави зрели свенливи праскови. Блейзи с Бойлан се поразходи насам натам с новите си светло-кафяви обувки, обиколи ухаещия на плодове магазин, заопипва, заоглежда, ето сочните, леко нагънати и издути като напомпани червени домати, вдишваше всевъзможни миризми. HLI'S се изнизаха пред очите му с високите бели цилиндри. Минаха покрай Тейнджиър Лейн и продължиха да се бъхтят по пътя към целта си. Рязко се извърна от купчинката ягоди, извади златния си часовник от джобчето на панталона, пъхна ланеца до край и го погледна. «Бихте ли ги изпратили с трамвая?» «Веднага!» Облечен в черно гръб, стоеше под търговската арка и разглеждаше книгите върху количка на уличен продавач.
Разбира се, сър, адресът в града ли е? О, да, отвърна Блейзис Бойлан, на десетина минути от тук. Блондинката му подаде формуляр и писалка. Сър, попълнете адреса, ако обичаше. Ако обичате. Наведен на тезгяха, Блейзис Бойлан написа адреса, после плъзна кочана обратно към нея. Ще ги изпратите веднага, нали така, повтори. За инвалидца. Да, сър, разбира се. В джоба на Блейзис Бойлан се раздранчаха весело монети. Колко струва, попита. Тънките пръсти на блондинката започнаха да броят плодовете. Блейзис Бойлан надникна в деколтето й, млада и ярка. Взе един карамфил от тънката стъклена ваза. Това за мен ли е? Попита закачливо. Момичето го изгледа изпод вежди, издокаран до немай къде, връзката му леко изкривена на една страна и се изчерви. Да, сър, каза. Наведе се, изви гърба си в дъга и пак взе да брои бузестите круши и свенливите праскови. Блейзис Бойлан надникна в блузата и още по-пламенно, стиснал между усмихнатите си зъби стъблото на червеното цвете. Може ли да звънна по телефона, госпожице? Попита самонадеяно. Но, възкликна Алмидано Артифони, погледна през рамото на Стиман, изпъкналото теме на Голдсмит. Два автобуса с туристи минаха бавно. Жените отпред стиснали отявлено облегалките за ръце, бледолики братя. Ръцете на мъжете отявлено скръстени по средата на закърнелите им тела. Въртяха глави ту към Света Троица, ту към покритата колонада на Ирландската банка, където гълъбите не спираха да гу-гу-гу-кат. Анкиохо авуто ди квесте идее, каза Алмидано Артифони. Квант еро гьовенче гьовене комелей. Епой мисоно конвинто ке il mondo è una bestia, è peccato, perché la sua voce sarebbe un cespite di rendita via, invece lei di sacrifica, sacrificio incruento, каза Стиван с усмивка, която бавно и леко, като бавно и леко въртеше бастона си от ясен, който бе хванал по средата. Сперямо, отвърна кръглото му стъкато лице с приятен глас. Мадия рете аме, чирифлета. Точно пред строгата каменна ръка на Гратан, която сякаш му даваше знак да спре, трамваят от Инчикор изсипа тумба войници от хайландската духова музика. Чирифлетеро, рече Стивън с поглед сведен надолу към коравия му като кюнец крачол. Масул серио ех, подметна Алмидано Артифони. Едрата му лапа стисна здраво ръката на Стиван. Благи очи. За миг се огледа наоколо с любопитство, после бързо пое към трамвая за далки. Еколо, приятелски, забързано го прекъсна Алмидано Артифони. Венга троварми ечипенци. Адио каро. Аривидерла, маестро, каза Стиван и свали шапка, когато ръката му се освободи. Е, грация. Дике, попита Алмидано Артифони. Скузи, ех, танте беле козе. Алмидано Артифони вдигна високо навитите си на руло ноти, за да даде знак на ватмана и ето, че крачолите му кюнци припнаха подир трамвая за далки. Напразно потичваше, напразно ръкомахаше сред навалицата от голобедри шотландци, които вече внасяха едно по едно музикалните си сечива през портите на Света Троица. Госпожа Дън скрина вътре в чекмежето си жената в бяло, която бе взела от библиотеката на улица Кейпъл. Грабна лист ефтина хартия и го пъхна в пишещата машина. Тази мистерия е прекалено заплетена. Той всъщност влюбен ли е в онази в Мариан? По-добре да я върна и да взема някоя от Мери Сесил Хей. Дискът се стрелна по улея, позаклати се, после бързо се уравновеси и ето, че в прозорчето се облещи лелеяното число 6. Госпожица Дън затрака по клавиатурата. 16 юни 1904. Петима мъже сандвичи, штръкнали бели цилиндри, се появиха между ъгъла на манипени и постамента на неиздигнатата статуя на Улф Тоун. Изнизаха се като змиорка, при което ХЛИ апостроф С направи завой и забъхти обратно по същия път. После се зазяпа в огромния плакат на очарователната субретка Мари Кендъл и някакъв апатично с изплезен език взе да драска тефтерчето си, взе да драска в тефтерчето си 16-тици и главни ес.
жълто-кафеникава коса и нацапотени с руж бузи. Не е никак хубава, нали? Начинът, по който е повдигнала част от полата си. Дали онзи ще се появи тази вечер на концерта на духовата музика? Ако успея да придувам шивачката да ми скрои набързо една плисирана пола като на Суси Нейгъл, страхотно и стои. Шанан и всички тузари от яхт клуба я зяпаха като омагьосани. Дано само не ми държи тук, не ме държи тук до 7. Телефонът я сресна, извъня грубиянски право в ухото й. Ало, да, сър. Не, сър. Да, сър. Ще им се обадя след 5. Само тези двата, сър. За Белфаст и Ливърпул. Добре, сър. Значи, ако не се върнете, мога да си тръгна след 6. След 6 и 15. Да, сър. 27 и 6. Ще му предам. Да. 1, 7, 6. Тя записа трите цифри върху един плик. Господин Бойлан, ало? Господинът от вчерашния спорт ви търси. Да, точно така, господин Ленехан. Каза, че в 4 ще бъде в Ормонд. Не, сър. Да, сър. Ще им се обадя след 5. Две розови лица грейнаха на светлината на късата факла. Кой е там? Попита Нед Ламбърт. Кроти, ти ли си? Рингабела и Крос Хейвън. Отвърна глас и потърси опора за крака си. Здрасти, Джак, това ти ли си? Обади се пак Нед Ламбърт и за поздрав размаха жилавата си пръчка сред мъждеещите сводове. Насам, внимавайте къде стъпвате. Вощеницата във вдигнатата ръка на пастора изгоря бързо с издължен мек пламък и падна на земята. Червените искрици угаснаха в краката им. Влажната миризма на плесен ги прихлупи отвред. Колко интересно, обади се в мрака изтънчен говор. Да, сър, побърза да се съгласи Нед Ламбърт. Намираме се в историческата зала, където се е събирал катедралният съвет на манастирската черква Света Дева Мария. На същото място, където копринения Томас е обявил война на англичаните през 1534. Това е най-историческото място в цял Дъблин. Омадън Бърк се кани да пише нещо по въпроса. Май скоро ще се появи. Старата банка на Ирландия е била оттатък преди свалянето на Съюза, а и еврейският храм първоначално се е помещавал тук, преди да си построят синагогата на улица Аделейд. Джак, ти не си идвал тук преди, така ли? Не, Нет. Май се бе измъкнал през Деймлок, продължи изтънченият говор, ако паметта не ме лъже. Къщата на Килдеерови се е намирала на Томас Корт. Точно така, потвърди Нед Ламбърт. Това е точно така, сър. Тогава ще бъдеш ли така любезен, рече пасторът, следващия път да ми разрешиш, ако е възможно. Разбира се, съгласи се Нед Ламбърт. Донеси си фотоапарата, когато пожелаеш. Ще махна тези торби от прозорците, можеш да снимаш от тук или от там. Той обиколи наоколо, сред все още сумрачната светлина, като почупваше с пръчката си, ту на камарените чували с семена, ту отбелязаните по пода места за най-удобна отбранителна позиция. Погледът на източеното брадато лице бе увиснал неподвижно на шахматната дъска. Много съм ви задължен, господин Ламбърт, рече пасторът. Няма да отнемам повече от драгоценното ви време. Винаги сте добре дошъл, сър, отвърна му Нед Ламбърт. Заповядайте, когато ви е угодно. Да кажем, още следващата седмица. Оправете ли се в тъмното? Да, да, довиждане, господин Ламбърт. Много се радвам, че се запознахме. Удоволствието е мое, сър, отвърна му Нед Ламбърт. Придружи госта до изхода, после захвърли пръчката сред старите колони. Двамата с Джей Джей Омолой тръгнаха бавно към абатството, където кароцарите товареха чували с рожкови и кокосово мливо в фурните на О'Конър от Уексфорд. Спря, за да прочете визитката, която държеше. Негово преподобие Хю Лъв Радкофи, настоящ адрес Сейнт Майклс Салинс. Много приятен млад човек. Пише книга за рода Фицджералд, така ми каза. На тия с историята, сериозно. Момичето се наведе, после бавно и внимателно махна от светлата си пола за качилото се клонче. Рекох, че се набъркал в някой нов барутен заговор, рече му Джей Джей Омолой. Нед Ламбърт штракна с пръсти във въздуха. Боже, извика той. Забравих да му разкажа за онази случка с граф Килдеер, когато подпалил катедралата Кашел. Ти знаеш ли я? Ужасно съжалявам, че го направих, казал, но от честен кръст мислех, че архиепископът е вътре. Въпреки, че на него може да не му харесва. Какво? Боже, нищо, пак ще му я разкажа.
Това са думи на килдерския граф, великият Фицджералд. Всички Фицджералд са фурии до един, великият род Джералдайн. Конете покрай които мина потрепериха нервно под хлабавия хамут. Шляпна една петниста задница до себе си и извика: «Спокойно, синко!» Обърна се към Джей Джей Йомо Лой и попита: «Е, Джак, какво има? Какво ти е? Чакай малко, поспри!» Разчекна уста, отметна глава назад, замръзна на място и след миг избълва мощна кихавица. «Бре!» рече. «Много ти здраве!» «От праха е покрай тия чували, чували!» Успокои го Джей Джей Йомо Лой. «Не е!» зина отново Нед Ламбърт. «Не е!» настинах. По-предишната вечер, много ти здраве на тебе, по-предишната вечер. Освен това, страшно духаше и на... Държеше носната си кърпа, готова за следващата. И тази сутрин клетият, как му се викаше, чиху, мама му стара. Том Роучфорд взе горния диск от купчината, която притискаше довинено червената си жилетка. Видяхте ли, рече, казва, че в момента върви номер 6. Ето тук, вътре. Номерът, който в момента се играе. Пъхна го в левия процеп, за да видят как става. Стрелна се по улея, позаклати се, после бързо се уравновеси и ето, че в прозорчето се облещи лелеяното число 6. Законоведи от миналото, речовити, горди герои, стояха строени и гледаха надменно как Ричи Гулдинг, подмушил папките на фирма Гулдинг Колис енд Уорд, бърза от данъчното към консолидационната компания, а покрай ушите му прошумолява черната копринена пола с обширен обхват на действие и голяма амплитуда на възрастна дама с изкуствено чене и скептична усмивка, която прекосяваше пространството на кралския адмиралтейски съд до апелационния. «Видя ли?» рече. «Видя ли как последния диск, който пъхнах, се озова тук? Приключилите номера под собственото си тегло. Система от лостове, нали разбираш?» Показа им високата колона от дискове в дясно. Блестящо хрумване отсече Флин гагата и подсмръкна. Значи ако някой е закъснял, ще може да види веднага кой номер от програмата се играе в момента и кои сценки са минали. «Просто като фасул, нали?» рече Том Роучфорд. Пъхна още един диск и го проследи как се стрелна. Заклати, облещи и спря. 4. Номерът в момента. «Ще го видя след малко в бара на Ормонд», каза Ленехан, и ще го светна. «Всяко добро хрумване заслужава внимание. Направи го», подкани го Том Роучфорд. «Кажи му, че съм като кипнал бойлер от нетърпение». «Лека нощ», рязко се вклини Маккой. «Вие двамата кога започвате?» Флин гагата се наведе над лоста и взе да души. «Томи, това тук как работи?» попита. «Тра-ла-ла, е така», извика Ленехан. «Ще се видим по-късно. Догоним Маккой насред малкия площад на Крамптън Корт». «Той е герой», рече простичко. «Знам», отвърна Маккой. «Говориш за канализацията, нали?» «Каква канализация, без кастри го Ленехан? Влязал е през уличния люк. Минаха покрай вариетето на Дан Лаури, където Мари Кендъл, очарователна субретка им, се усмихваше от плаката с нацапотените си устни. Продължиха надолу по улица Сикамор, покрай вариететния театър Empire, и тогава Ленехан посочи на Маккой как е станала цялата работа. Ето през един такъв люк, дето води към газопровода, а там се бил заклещил оня мити нещастник, полузадушен от газа, ни напред, ни назад. И тогава се спуска нашия Том Роучфорд с гъщеризон и там каквото трябва, завързан на въже. И значи със същото въже овързал и нещастника за себе си и ги изтеглили и двамата. Геройска постъпка, промълви. Заковаха се на ъгъла при Долфин, за да мине линейката, която провоча край тях на път за улица Джарвис. От тук, каза той и зави надясно. Искам да се отбия за миг при Лайнам, за да видя какъв е началният облог за Скиптър. Колко е часът според твоя златен часовник, сланец? Маккой погледна в мрачната кантора на Марка Стертиас Моузес, после към часовника на О'Нил. Минават 3, отвърна му. Кой е жокеят? О, Мадан, каза Ленехан. А и кобилата си я бива. Докато чакаше пред бара Темпъл, Маккой подбутна една бананова обелка с върха на обувката си и лекичко я изрита встрани от пътя към канавката. На излизане от бара в тъмното, някой подпинал може да се подхлъзне и да падне лошо. Портите на алеята се отвориха широко, за да излезе вицекралската кавалкада.
Едно към едно, каза Ленехан, като се върна. Кого мислиш, че срещнах вътре? Бантам Лайанс. Кани се да залага на някакъв никому неизвестен кон, който няма пукнат шанс от тук. Качиха се по стълбите и минаха под търговската арка. Облечен в черно гръб, стоеше и разглеждаше книгите върху количката на уличен търговец. Ей, Гона, обади се Ленехан. Какво ли ще си купи, запита се Маккой и погледна назад. Леополдо или тъжен Блум блуждае в цъфналата ръж, отвърна му Ленехан. Страшно си пада по разпродажби, продължи Маккой. Веднъж бяхме заедно и той си купи една книга на старо. Беше някъде по улица Лифи за 2 шилинга. Вътре са страхотни илюстрации, само те струваха двойно повече. На разни звезди, на луната и опашати комети. Беше книга за астрономия. Ленехан се изсмя. Ще ти разкажа една страхотна случка за опашати комети, рече. Дай да пресечем на слънце. Пресякоха по посока към железния мост и поеха по пристана Уелингтън край речната ограда. Младият Патрик Алоишиас Дигнам излезе от касапницата на Манган с предишен собственик, покойният Ференбах, нарамил фунт и половина свински пържоли. Значи имаше голямо угощение по правителния дом за малолетни Гленкри, започна Ленехан въодушевено. От онези ежегодните с благотворителна цел, колосани на гръдници и така нататък. Чатци, нали? Присъстваше и кметът. Тогава още беше Вал Дилан и сър Чарлз Камерън. И Дан Досън и всички те му дръпнаха по една реч. Имаше и музика. Бартъл Дарси пя, а Бенджамин Долард. Знам, знам, прекъсна го Маккой. И моята жена пя веднъж там. Така ли, учуди се Ленехан? Картонена обява с надпис «Необзаведени апартаменти под наем» се появи отново на перваза на прозореца на улица Айкълс, номер 7. Умълча се за миг, после избухна в хъхрещ смях. «Чакай да видиш какво става после», продължи той. Делахънт от улица Камдън отговаряше за лапачката, а моя милост за пиячката или по-скоро за разливачката. Блум и жена му също бяха там. Яденето беше на камари и на корем. Освен това, портвайн ли не щеш, шерили, кюрасоли, все питиета, които удостоихме с подобаващо внимание. Всичко си беше във вихъра на танца. След течното гориво дойде твърдото. Студени мръвки в неограничени количества, пирожки от всякакви десени и тем подобни. Знам бе, повтори му Маккой. Значи това е същата година, когато и моята беше там да пее. Тогава Ленехан го хвана влюбено под ръка. Ама чакай да ти кажа какво стана след това, продължи. След голямото увеселение решихме да се почерпим с едно среднощно замезване и когато тръгнахме, беше някъде майната му и половина на сутринта, след тежката нощ. Страхотна зимна вечер и вече преваляме билото на Федърбет. Блум и Крис бяха от едната страна на файтона, а аз и женичката му от другата. Започнахме да пеем на няколко гласа, после само дуети. Виж лъчите на зората първи. Тя си бе подплатила коремчето с солидно количество от портвайна на Делахънт. И при всяко разклащане на раздрънкващия се файтон, се друсваше, полягайки към мен. О, кев греховен, чуден чифто пред си има Бог да я благослови. Ей, такива на! Той сви пръсти на ръцете си, протегна ги на лакът от собствените си гърди и се намръщи. Подпъхвам аз одеялцето около нея, оправям боята на врата и разбираш за какво намеквам, нали? Ръцете му изваяха големи кълба във въздуха. Притвори очи от удоволствие, тръпка сгърчи тялото му, а устните му изпуснаха сладостно чуроликане. Нашето момче обаче бди, внимава какво става, рече той и въздъхна. Бива си я кобилката това от мен да го знаеш. Блум сочеше с пръст на Крис Калинън и на файтунджията разни звезди и комети в небето. Голямата мечка и съзвездието Херкулес и съзвездието Дракон и какви ли не други светлини и мъглявини. Докато аз, прави Боже да се свети името ти, бях потънал, така да се каже, в обятията на Млечния път. Той обаче знае всички звезди, без майтап. Най-накрая тя зърна нещо да блещука в далечината. А как е оная звезда Пол? А коя е оная звезда Пол Ди? Попита го. Ей, Бога ми, хвана го натясно. Оная ли? Попита Крис Калинан. Това май не е звезда, а връхчето на светеща топлийка. Ей, Бога, не беше много далеч от истината. Ленехан спря, облегна се на оградата и се преви от приглушен смях. Не издържам, изохка. Бялото лице на Маккой се усмихна миг два.
после се изопна сериозно. Ленехан се изправи и продължи да върви. Вдигна морската си шапка и енергично почеса тила си. Погледна обление в слънце Макой крадешком. Иначе е много културен човек с всестранни познания. За Блум говоря. Рече съвсем сериозно. Не е някакъв простак или обикновен, или разбираш. Има нещо артистично у стария Блум. Господин Блум бавно заприлиства страниците на ужасните разкрития на Мария Мънк. После на Аристотеловия шедьовър. Крив зацапан печат, илюстрации, бебета свити на кълбо, в балона на кърваво-червени отроби, досущ като черния дроб на заклани крави. Има ги безчет в този момент по целия свят. Всички напират с главичките си напред, мъчат се да излязат. Всеки миг някъде по света се ражда дете. Госпожа Пюарфой остави и двете книги на страна и погледна към трета. Разкази от гетото на Леополд фон Захер Мазох. Тази я знам, рече и е отблъсна. Продавачът му подбутна две книги. Тия не са лоши, рече му. От към пълната му с развалени зъби уста, го лъхна миризма на лук. Наведе се да убие другите книги, притисна ги към разкопчаната си жилетка и влезе с тях зад мръсното платнище. На моста О'Конъл хората се бяха загледали в тържествената походка и пъстро оперение на господин Денис Дж. Магини, учител по танци и други. Единствено господин Блум си гледаше заглавията. Привидни тирани от Джеймс Лъв Бърч. Знам за какво се разправя. Дали я нямам? Не. Разлистия. Така си и мислех. Иззад мръсното платнище се обади женски глас. Слушай, мъжът. Не, едва ли ще й хареса. Май вече съм и носил подобно нещо. Прочете другото заглавие. Сладостите на греха. Това май е повече по вкуса й. Дай да видим. Зачете случайно избраното място. Всички долари, които получаваше от съпруга си, отиваха за елегантни рокли и скъпо бельо. За него. За Раул. Да. Тази. Ето тук. Прочети пак. Устните й се впиха в неговите в чувствена сладострастна целувка, докато ръцете му се пъхнаха под домашната й роба и заопипваха пишните й форми. Да, да, вземи я. Я да погледна края. Закъсня, рече той с дрезгав глас и я погледна гневно и подозрително. Красивата жена свали с замах обточената си с самурена кожа пелерина, под която се показваха царствените й рамене и вълнуващата се гръд. Едва доловима усмивка заигра в крайчета на съвършените й устни, когато се обърна към него съвсем спокойна. Господин Блум прочете пак «Красавицата». Нежна топлина плъпна по тялото му и усмири плътта му. Плътта му се предаде сред смачканите дрехи, забели очи, ноздрите му се издуха, готови за плячка. Вдиша помадата на гърдите. За него, за Раул, под тап от мишниците с леко лучено ухание. Рибенолепкава слуз, вълнуваща се гръд. Пипни, стисни, сломи ме, серната смрад на слабините. Млада, млада, възрастна жена, далеч не млада вече, излезе от сградата на помирителния кралски съд. Отдел финанси и жалби, след като бе изслушала делото за невменяемостта на Потъртън в съда на лорд канцлера, свидетелските показания в адмиралтейския отдел при неявяване на едната страна и собствениците на Лейди Кернс срещу собствениците на Барака Мона в апелационния съд, където се обжалваше и присъдата по случая с Харви срещу океански катастрофи и корпорацията на гарантите. Кашлица, натежала от храчки, огласи малкото пространство около книжарничката и изду мръсното платнище. Рошевата прошарена глава на продавача се показа, както и на обръснатото му зачервено от напани лице. Изгъргори гръмко, изхрачи се отривисто и размаха храчката с крак. И размаза храчката с крак. После остърга подметката си встрани, наведе се да види как я е свършил и изложи на показ червената кожа на голото си теме с оскъдни рехави космици по него. Господин Блум стоеше и го гледаше. Най-накрая успя да овладее погнусата в дъха си и рече: «Ще взема тази». Продавачът вдигна очи, помътени от стари секрети. Сладостите на греха, каза и почука книгата с пръст. Бива си я. Лакеят пред вратите на аукциона на Дилан пак раздранча ръчния си звънец и се огледа в надрасканото стебешир огледало на един шкаф.
Дили Дедалус, която слушаше застанала на бордюра отвън, чу биенето на звънеца и виковете на аукционера вътре. 4 и 9. Тези прекрасни завеси, 5 шилинга, които създават уют и задушевност. Новите вървят по 2 гвинеи. Някой дава ли повече от 5 шилинга, продадени за 5 шилинга? Аукционерът вдигна звънеца във въздуха и го разклати. Продадено, дзън. Дзън извъня звънецът за последния спринт от половин миля на колоездачната обиколка. Джа Джаксън, У. Е. Уайли, А. Мънро, Хъта Гахан, с изпънати напред, поклащащи се в ритъм вратове, взеха завоя покрай библиотеката на колежа. Господин Дедалос подръпна дългия си мостак, завивайки по Уилямс Роу. Спря до дъщеря си. Най-накрая, рече. Изправи си гърба за Бога, скастрия набързо господин Дедалос. Най-накрая, рече тя. Изправи си гърба за Бога, скастрия набързо господин Дедалос. Да не искаш да заприличаш на вуйчо си Джон Корнетиста, дето главата му е хлътнала между раменете. Нашият меланхоличен господ Бог. Дили свира мене. Господин Дедалос сложи ръце върху тях и опъна плещите и назад. Стой изправено, момиченце, рече и той, иначе ще получиш изкривяване на гръбнака. Знаеш ли на какво мязаш? И той рязко отпусна главата си надолу и напред, прегърби рамене и провеси долната си челюст. Стига, татко, рече Дили, хората те гледат. Господин Дедалос разгъна снага, изпъна гръб и пак подръпна мостак. Взе ли някакви пари? Попита Дили. Откъде да взема пари, бе? Сопна и се господин Дедалос. С цял Дъблин няма пукнат човек, дето и един пенс да ми даде. Не ме лъжи, взел си, каза Дили, като го гледаше право в очите. Откъде разбра? Попита е господин Дедалос с усмивка в очите. Господин Кърнан, доволен от направеното залагане, крачеше гордо по улица Джеймс. Знам, че си взел, отвърна му Дили. Бил ли си в шотландската кръчма? Оттам ли идваш? Не, не съм бил, отвърна и господин Дедалос и се усмихна. Я ми кажи, монахините в училище ли те учат да бъдеш толкова безочлива? Ето, вземи и подаде 1 шилинг. Хайде да видим какво ще правиш с толкова с пари, рече и той. Май имаш 5, продължи Дили. Дай ми още. Чакай да се разберем, каза господин Дедалос с заплашителен тон. И ти си като другите, нали? Глутница, безсрамни малки кучки. В това се превърнахте от как умря клетата ви майка. Но чакай да видиш. Ще ви строя аз вас в 2 редици и тога с дупе да ви е яко. Черна неблагодарност. Ще се отърва от вас. Хич не ви интересува жив ли съм, мъртъв ли съм. Умря, нали? Човекът горе е мъртъв. Остави я и продължи напред. Дили бързо го догони и го дръпна за пеша. Сега пък какво? Попита и спря. Аукционерът раздранча звънеца зад гърба им. Продадено! Дано фада се продани кучата ти, креслива душа. Рязко се обърна господин Дедалос и му изкрещя. Аукционерът вече наясно, че коментарите няма да му се разминат. Разклати езичето на звънеца, а този път вяло. Дрън! Господин Дедалос го гледаше изпитателно. Гледай го само. Гледай го само, рече. Много поучително. Дали изобщо ще ни даде думата? Имаш още, тате, заврънка го Дили. Сега ще ти покажа 1 номер, каза и господин Дедалос. Ще ви сторя, тъй да знаеш, щото Исус е сторил с евреите. Погледни, това е всичко, което имам. Взех 2 шилинга от Джак Пауър и от тях похарчих 2 пенса за браснар, преди да отида на погребението. Нервно измъкна шепата си, пълна с дребни медни монети. Не можеш ли да намериш пари от някъде, не мирясваше Дили. Господин Дедалос се замисли и кимна. Мога, рече тържествено. Вече огледах цялата канавка на Оконал. Сега продължавам по ей тази улица. Много смешно, каза Дили и се разсмя. Ето вземи и господин Дедалос си подаде 2 пенита. Купи си чаша мляко и кифла или нещо друго за ядене. Скоро и аз се прибирам вкъщи. Пусна останалите монети в джоба си и продължи напред. Вицекралската кавалкада отмина, приветствана от сервилните полицаи на излизане от парк гейт. Сигурна съм, че имаш още 1 шилинг, каза му Дили. Звънецът на аукционера издранча силно. Господин Дедалос се отдалечи от гюролтията, като мърмореше престиснати устни. Малки монахини, малки повлекани, едва ли нещо ще направят, едва ли, едва ли. Дали пък не е работа на малката сестра Моника?
От слънчевия часовник по посока към Джеймс Гейт вървеше не друг, а самият господин Кърнан, доволен и предоволен от сделка, която бе сключил от името на полубрак Робъртсън, крачеше гордо по улица Джеймс покрай канторите на Шакълтън. Страхотно се справих. Как сте, господин Кримминс? Екстра, сър. Опасявах се да не се окажете в другото ваше отделение, в Пимлико. Как вървят нещата? Криво-ляво. Поне на хубаво време случихме. Да, така е. Хубаво и за земеделието. Че то тези наши фермери все не годуват. С удоволствие, но само един напръсник от чудесния ви джин, господин Кримминс, не повече. Малко джинче, сър. Точно така, сър. Ужасна работа тази експлоатация на генерал Слокъм. Страшно нещо, сър. Страшно. 1000 жертви. Сърцераздирателни гледки. Мъже тъпчат жени и деца. Грозно. Жестоко. Нечовешко. И каква твърдят била причината? Експлозия. Значи така. Самозапалил се корабът. Това е скандално. И нито една спасителна лодка не може да минава, не може да плава. И нито един пожарникарски маркуч не е здрав. Това, което не мога да разбера, е как така инспекторите са разрешили на такъв съд да излезе в открито море. Да, право казвате, господин Кримминс. И знаете ли защо? Заради рушветите. Нима е вече факт, без съмнение. Ами да, погледнете само. И после ще ми говорят, че Америка била страна на свободата. А аз си мислех, че ние тук сме за оплакване. Усмихнах му се. Америка ли? Подхвърлих тихичко. Просто е така. Какво е това? Изметът на всяка страна, включително и нашата. Не съм ли прав? Това си е самата истина. Рушветецът, скъпи господине, рушветецът. Ами така е, където се въртят пари, винаги ще се намери кой да ги прилапа. Видях го как изгледа редингота ми. Абе, дрехите вършат работа. Нищо не може да се сравнява с внушителния външен вид. Веднага обира точките. Здравей, Саймън, рече отец Каули. Как върви животът? Здрасти, Боб, старче, отвърна му господин Дедалус и се спря. Господин Кърнан спря и се изпъчи пред наклоненото огледало в фризьорския салон на Питър Кенеди. Стилна кройка, няма съмнение. Скоро от улица Досън. Струва си половиния суверен, дето Ниери получи за него. Само платът му е най-малко 3 гвинеи. Легна ми, като че е за мен правен. Сигурно е бил на някое малко конте от клуба на Килдеър. Вчера, докато вървях по моста Карлайл, Джон Мъллиган, шефът на Ирландската банка, така ме изгледа, сякаш се чудеше откъде ме познава. Хъм, хъм. Човек трябва да си конти организма за такива клечки. Рицар на друмищата. Джентълмен. А сега, господин Кримминс, дали ще имам удоволствието за още една малка чашка, сър? Чашката, която ободрява без да опиянява, според старата поговорка. Северната стена на пристана на сър Джон покрай корабни корпуси и котвени вериги. По течението на запад покрай малка лодка проплава смачкан на топка лист хартия. Захвърлен, олюля се върху плискащите се край ферибота вълни. Пророк Илия иде. Господин Кърнан хвърли прощален поглед към образа си. Ярка индивидуалност, ама разбира се, прошарени мустаци, завърнал се от Индия офицер, храбро и гордо разхожда ниското си набито телосложение върху обувки с гети и спънал войнишка снага. Сам, това отсреща не е ли братът на Ламбърт? Какво? Ами да, той е като едното нищо, или май не. Пилото е предното стъкло на онзи автомобил, дето отразява слънцето. За миг ми се стори. Също като него. Хъм-хъм. Силният дух на хвойновия екстракт сгря вътрешностите му. Стопли дъха му. Добрият джин си го бива. Полите на редингота му отзад се разтвориха, премижаха на силното слънце и се фръцнаха дебелашки. Ето, там е бил обесен Емет, влачен по земята, а после трупът му разчленен. Мазно черно въже се влачи. Псета лошат кръвта по улиците под височайшия взор на генерал-губернаторшата, която случайно минавала с двуколката си оттам. Чакай да видя. Сейнт Мишън ли беше погребан? Или май не? Говореше се за някакво среднощно погребение в Глесневил. Трупът бил вкаран през тайник в стената. Дето и дигнам се намира сега. Изчезна яко Дин Брей. Брей, май по-добре от тук да свия. Ще заобиколя. Господин Кърнан зави покрай ъгъла, където се намираше чакалнята за посетители на Гинес и се спусна по стръмнината Уотлинг. Пред магазина на Дъблинската пивоварна бе спряла кола без товар и без кочияж,
Юздите бяха навити около едно от колелата. Опасна работа е това. Ето как някой мухлю от Типареари застрашава живота на нищо не подозиращите граждани. Ами ако конят се подплаши и хукне, Денис Брин понесъл дебелите си книги, отекчен от цял час чакане в кантората на Джон Хенри Ментън, поведе жена си по моста О'Конъл на път за кантората на господата Колис енд Уорд. Господин Кърнан стигна до улица Айланд. Смутни събития. Те, разбира се, били мъже и половина. Онзи брутален главорез, онзи мним благородник с виолетовите ръкавички, той го предаде. Разбира се, че и тяхното си е капут кауза. Дойдоха те в дни на мрак и злини. Прекрасна поема. Инграм. Били са джентълмени. Бен Долард много хубаво я пее тая балада. Сърцето да ти разкъса. Майсторски го прави. При обсадата на Рос, баща ми мъртъв падна. Кавалкадата мина в Лектрас по протежение на Пембруския пристан. Съпровождащите я издачи от охранителния екипаж заподскачаха. Подскачаха върху седлата си. Рединготи и сюртуци. Белеещи слънчобрани. Господин Кърнан забърза напред нацупено и горделиво. Негово превъзходителство, жалко. За малко амана изпуснах го, по дяволите. Колко жалко. Стиван Дедалус се взираше през паяжината на прозореца в пръстите на гравьора, опипващи потъмняла от времето веришка. Като тънка паяжина прах бе замрежил прозореца и витрината. Прах посипваше уморените пръсти с извити като на хищна птица ногти. Прах дремеше върху потъмнели колиета от бронз, върху ромбовидни киновари, руиновидни рубини, прокажени камъни. Родени от черната червива земя, студени от блясъци на огъня, блещукащи в мрака сияния на злото. Там, където паднали ангели, запохители, звездни ореоли, кални свински зурли, ръце, корени и коренища грабят и изкубват ги. Тя танцува в мъгляв мрак, където усти бълват чеснова смрад, където усти бълват чеснова смрад. Моряк рижобрат отпива ром от мръсна чаша и ластиво я поглежда. Предълга е безмълвната му и неутолима поход мореходна. Тя танцува, подрипва, весело лудува, върти белосвинския си задник и бедра. Върху пъпа и се подмята яйце от рубин. Старият Ръсел стиснал мръсна гюдерия, лъска ли лъска скъпоценния си камък. Върти го, после го долепя до върха на Моисеевата си брада. Дедите маймуняци гледат злорадо от краднатото съкровище. Очите им ще изтекат. А ти, дето изтърваш от земята гроб, прастари образи и видения, вълнувания на софисти, антистен, познания опиатни, ориентът и пшеницата безсмъртна от вечността до вечността. Две възрастни жени, освежени от разходката си на чист въздух край морето, се мъкнаха през Айриш Таун по улица Лондонски мост. Едната с изцапан от пясък чадър, другата с акушерска чанта, в която се търкаляха 11 броя миди. Свистящото плющене на кожени ремъци и бученето на динамогенераторите от към електростанцията накара Стивън да се махне бързо оттам. Безсъщностни същества, спрете! Пулсът, който е винаги извън теб и пулсът, който е винаги вътре. Сърцето си възпяваш. А аз се лутам между тях. Къде? Между два озъбени свята, въртящи се, а аз разби ги и единият и двата. Но вихърът ще отнесе и мен. Тогава се сипиме ти, който можеш. Ти, сводник и касапин, това бяха думите. Така твърдя, но ще изчакам още малко. Нека още се поогледам. Да, съвсем малко. Огромен и прекрасен, в чудесен такт и ритъм, цъка часовниковият механизъм на Вселената. Прав сте, драги, наистина беше понеделник сутрин. Стивън се спусна по Бедфорд, на дръжката на ясеновия му бастун се удреше в каменната му лопатка. Витрината на Клоухиси прикова вниманието му с избледнял плакат от 1860-та, на който се виждаха двамата боксьори Хиинан и Сейърс. Публиката, мъже с цилиндри, нарисувани в гръб, стояха наредени до въжето около ринга. Двамата тежка категория, с леки препаски, любезно демонстрираха един на друг издутите си юмруци. И те пулсират, сърца на герой. Зави и спря пред наклонената плоскост
наръчната количка за книги. Всичко е за по 2 пенса, подкани го търговецът. Ако вземеш 4-6 пенса, захабени страници, ирландски пчелар, животът и чудодействата на кюрето от Ар, джобен пътеводител на киларни. Тук може да открия някоя от моите училищни награди. Стефано Дедало, Алумно Оптимо, Палмам Ференти. Отец Конми, след като бе изчел молитвите за по-ранните часове, сега вървеше през малкото селце до Никарни и мълвеше вечерните си молитвословия. Каква хубава корица, дори прекалено хубава. Какво е това? 8-ма и 9-та книга на Мойсей. Тайната на всички тайни. Печатът на цар Давид. Прелиствани страници, четени и препрочитани. Кой е минал тук преди мен? Как да омекотим напукани ръце? Рецепта за бял винен оцет, как да спечелим любовта на жена, ето това е за мен. Кажете следните думи 3 пъти с сключени ръце. Сеел, юло, небракада, феминум, амор, месоло, санктус, амен. Кой е написал това? Магии и заклинания на преблагословения игумен Петър Саланка, споделени за пред най-верните вярващи. И те струват колкото магиите на всеки друг игумен, колкото братвежите на Йоаким. Върви, плешивецо, върви или ще ти накъдрим руното. Стиван, какво правиш тук? Дили штръкналите си раменца и овехтяла рокличка. Той бързо затвори книгата, да не види. А ти какво правиш? Попита Стиван. Стюардско лице на един несравним Чарлз. Клюмнали кадрици се спускат от двете и страни. Личицето аленее. Приклекнала е до огъня и го поддържа с стари скъсани обувки. А аз си разказвам за Париж. После си легна под юргана от износени палта, а пръстчетата й опипват молитвено теникиената главичка. Знакът на Дан Кели. Небракада феминум. Какво носиш там? Попита Стиван. Купих я от съседната количка за 1 пени. Отвърна му Дили и се изсмя притеснено. Дали е добра? Казват, че имала моите очи. И другите ли така ме виждат? Бърз, нетърпелив, дразновен, сянка на ума ми. Взе от ръката и книгата без корици. Френски буквар от Шарднал. За какво си я купила, попита, за да учиш френски ли? Тя кимна, поруменя и стисна здраво устни. Не дей да показваш изненадата си. Държа се естествено. Ето, върна и книгата Стиван. Добра е. Внимавай обаче маги да не я заложи и нея. Предполагам, че от моите книги вече нищо не е останало. Не съвсем нищо, отвърна му Дили, ама така се наложи. Тя се дави. Огризения. Спасия. Огризения. Всичко е срещу нас. И мен ще повлече със себе си. Очи, коси, клюмнали кадрици от коси водорасли ме обвиват, стягат сърцето ми, душата ми, солена зелена смърт. Ние. Огризения на съвестта. Съвестта на огризенията. Неволя, неволя. Здрасти, Саймон, рече отец Каули. Как е? Здравей, Боб старче, каза му господин Дедалус и се спря. Здрависаха се шумно, точно пред Реди енд дъщеря. Отец Каули току заглаждаше мустаците си надолу с загребваща шепа. Какви са добрите новини? Попита господин Дедалус. Абе, такива май няма, отвърна отец Каули. Слушай, Саймон, барикадиран съм от всякъде. Двама души патрулират пред къщата ми и се опитват да си издействат разрешително за влизане във владение. Боже, Господи, възкликна господин Дедалус. И че е това дело? О, продължи отецът, на един наш общ познайник, лихвар. Малко попрегърбен, а? Попита господин Дедалус. Аха, същият Саймон, отвърна му отец Каули, наречен Рубан от коляното Ровимово. Ровимово. По този повод чакам Бен Долард. Обеща ми да отиде да каже 2 думи в моя полза пред дългия Джон, та да махне тия пазванти от къщата ми. Трябва ми само малко време, нищо повече. Огледа се с посърнала надежда нагоре-надолу по пристана. Голямата ябълка на врата му бе изпъкнала още повече. Знам бе, отвърна му господин Дедалус и кимна. Бедният будала Бен. И той все гледа човещина някаква да свърши. Държ се мъжки. Сложи очилата си и за миг се загледа в железния мост. За Бога, ето го, иде, рече, тяло и душа. Бен Долард с широк син фрак, с копринен цилиндър на главата и други раздърпани парцали по себе си, извървя моста с бодра крачка и пое по пристана. Тръгна към тях с равноберен раван,
като енергично се почесваше отзад и под пешовете на фрака. Като ги приближи, господин Дедалус го поздрави. Дръжте го с късаните гащи. Дръжте го сега, додаде Бен Долард. Със студеното блуждаещо презрение, господин Дедалус спря поглед върху различните съставни части на фигурата на Бен Долард. После се обърна към отец Каули, кимна и изсъска язвително. Сполучлив туалет, няма що. Особено за летен ден. Бре, бре, във вечни мъки да се гърчиш, душата ти покой да не познае, свирепо му израмжа Бен Долард. В живота си съм изхвърлил повече стари дрехи, отколкото очите ти са виждали. Застана до тях, облъчи с по една усмивка първо тях, после и халтавите си дрехи, части от които господин Дедалус се бе заел да почиства от мъхчета и косми, нареждайки монотонно. Виж какво бе, Бен, правени са за по-едричък от теб човек, не можеш ги изпълни. Толкова с по-зле за чифутина, дето ги ши, отвърна му Бен Долард. Слава Богу, че още не си е получил парите. А как е онзи басо профондо, Бенджамин, попита отец Каули. Кашел Бойл, О'Конър, Фицморис, Тиздал Фарал, със стъклен поглед и шептящи усни, мина покрай клуба на Килдеерска. Бен Долард се намръщи, сви усни, сякаш се канеше да свирне и пусна едно дълбоко «Охо!» избуботи. Сега това е модерно, рече господин Дедалус и кимна с разбиране на неговото охо. Ама сериозно ли, попита Бен Долард. Аз пък мислих, че това са прашасали парцали. А? Той се обърна към двамата. Абе, добре си човекът, рече отец Каули и също кимна. Преподобният Хюса Лъв тръгна към абатството Света Дева Мария покрай пивопречиствателната на Джеймс и Чарлз Кенеди в компанията на високите и красиви представители на лорд на рода Джералдайн по посока Толсел отвъд тръстиковия форт. Бен Долард, скилнат на една страна кил, заплава напред и ги поведе възторжено размакани във въздуха ръце. Напред след мен към офиса на заместник шерифа, така им рече. Искам да ви покажа една новата съдебно-приставна красота на нашия рок. Той представлява кръстоска между Лебенгула и Линчхаун. Струва си да го видите. Ей, след мен. В бодега току-що срещнах Джон Хенри Ментън съвсем случайно и това ще ми коства понижение, ако не успея. Чакай. Направ друм сме, Боб. Дръж, длъжен си да ми повярваш. Кажи му само няколко дни, не повече, примоли му се отец Каули. Бен Долард спря да се съсредоточи. Шумното му устие остана отворено, поклащащото му се копче приблещука от края на обисналия конец, а той обърса задръстените си от слуз и сълзи старчески очи, за да чува по-добре. Какви няколко дни бе, избоводи? Твоят хазайн не е ли запорирал рентата? Запорирал я е, отвърна отец Каули. Тогава заповедта на нашия приятел не си струва и хартията, на която е написана, поясни Бен Долард. Защото на хазяйна принадлежи правото да предяви претенции. Дадох му всички подробности. Уиндзор, авеню 29. Името е Лъв, нали? Точно така, рече отец Каули. Преподобният господин Лъв. Той е свещеник някъде в провинцията. Но ти сигурен ли си в това, което казваш? Можеш да кажеш на варава от мое име, рече Бен Долард, да си завре заповедта там, където маймуните си пъхат орехите. И той решително поведе напред отец Каули, като го притискаше към себе си. Не са орехи, а лешници, каза господин Дедалус и докато ги следваше, очилата му паднаха върху гърдите. С момчето всичко е наред, каза Мартин Кънингъм, като излизаха през портата на замъка. Полицаят отдаде почест. Бог да те благослови, бодро подхвърли Мартин Кънингъм. Даде знак на изчакващия го файтунджия, който подръпна юздите и пое към улица Лорд Едуард. Бронзови отблясъци до чисто злато, главата на госпожица Кенеди до тази на госпожица Дус, грееха над месинговия корниз, преполовил витрината на хотел Ормонт. Да, рече Мартин Кънингъм, опипвайки брадата си. Писах на отец Конми, за да му изложа случая. Можеш да опиташ и при нашия приятел, предложи господин Пауър с закъснение. Бойт ли, отсече Мартин Кънингъм. Не, благодаря. Джон Уайс Нолан, като се влачаше отзад и изчиташе списъка, побърза да ги настигне надолу по Коркхил. Тъкмо в този момент, градският съветник на Нети слизаше по стъпалата на кметството и ето че махна за поздрав на члена на градската управа Каули и на съветник Ейбрахам Лайън, които пък се качваха нагоре.
нагоре. Туристическата кола за замъка се изтърколи празна и пое по улица Exchange. Мартин, я погледни тук, обади се Джон Вайс Нолан, като ги настигна при редакцията на мейл. Блум се е разписал за 5 шилинга. Точно така, рече Мартин Кънингъм, като взе листа от ръцете му. И ги даде, при това без думичка да каже, добави господин Пауър. Невероятно, но факт, потвърди Мартин Кънингъм. Джон Уайс Нолан ококори очи. Невероятно милостив еврейн, изкоментира елегантно. Спуснаха се по парламентска. Ето ти го и Джимми Хендри, рече мистър Пауър, поел към заведението на кавана. Тъй е, потвърди Мартин Кънингъм. Ей ти го и него. Точно пред дворцовата шивачница La Maison Claire, Blazes Boylan издебна зетя на Джак Муни. Гърбав, спадлив и тиркан, поел към свободния квартал. Джон Уайс Нолан се изравни с господин Пауър, докато Мартин Кънингъм хвана за лакътя един издокаран дребен мъж с костюм в меланж, който се движеше някак патраво, но с бързи крачки. И така двамата отминаха магазина за часовници на Мики Андерсън. Мазолите на помощник градския съветник Май бая го тормозят, обърна се Джон Уайс Нолан към господин Пауър. Завиха затъгала към винарната изба на Джеймс Кавана. Празната кола за замъка цъфна отпреде им точно пред портата Есекс. Мартин Кънингъм, който не спираше да говори, току пъхаше списъка пред лицето на Джимми Хендри, който обаче не желаеше да го погледне. И дългият Джон Фанинг фигурира също така, подхвърли Джон Уайс Нолан, в естествен ръст. Високата фигура на дългия Джон Фанинг изпълни рамката на вратата, пред която бе застанал. Добър ден, господин замшериф, каза му Мартин Кънингъм, а и всички останали спряха да го поздравят. Дългия Джон Фанинг не им направи място да минат. Той извади от устата си голяма лула с решителен жест, а големите му строги очи изгледаха лицата им едно по едно с навъсен и проницателен взор. Градските ни бащици изпълняват ли съвестно мирните си задължения? Обърна се с подчертана язвителност към помощник градския служител. Зинал е адът пред душите християнски, обади се обидчиво Джимми Хендри по повод проклетия им роден ирландски език. Къде е шерифът, поиска да узнае той, за да въдвори ред в заседателната зала. И старият Барлоу, носителят на жезъла, и той се тръщнал на легло с астма. Няма ни жезъл, ни чудо, нищо не е както трябва, дори кворум липсва. А Хътчисън баш кметът в Лъндъдно, докато малкият Лоркан Шерлок се изживява като локум тененс, по дяволите ирландския език, езикът на нашите деди. Докато навиваше космите от върха на брадата си на пръста, дългият Джон Фанинг се обърна първо към помощник градския служител и после към зам шерифа, докато Джон Уайс Нолан стоеше и мълчеше. Какъв беше този дигнам? Попита дългият Джон Фанинг. Джимми Хендри направи гримаса и вдигна левия си крак. О, мазолите ми! Изпъшка болезнено. За Бога, качете се горе, за да мога да поседна някъде. Уф, ох, внимавай! Раздразнено се присламчи до дългия Джон Фанинг. Застана от едната му страна, мина напред и нагоре по стълбите. «Хайде, качвай се», каза Мартин Кънингъм на зам шерифа. «Мислех, че не се познавате, но май бъркам». Господин Пауър и Джон Уайс Нолан ги погледнаха. «Беше много свестен човек», промърмори господин Пауър на безкомпромисно честния гръб на дългия Джон Фанинг, който бавно се изкачваше нагоре към образа на дългия Джон Фанинг в огледалото. Нисичък един незабележителен, работеше при Ментън, додаде Мартин Кънингъм. Дългият Джон Фанинг обаче не можеше да си го спомни. Тропот на конски копита огласи въздуха. Това пък какво е, попита Мартин Кънингъм. Всички се извърнаха към звука. Джон Уайс Нолан отново заслиза. От към хладната сянка на входа видя как конете преминаваха по парламентска. Сбруи и лъскави надглезеници блеснали ослепително на слънчевата светлина. Минаха на кипрени пред студения му неприятелски взор, без да бързат. В седлата на сановниците подскачаха сан-скок-скок сановници, а около връст охрана в тръс. Това пък какво е, попита Мартин Кънингъм, след като продължиха да се изкачват. Нашият лорд генерал-лейтенант и генерал-губернатор на Ирландия, отвърна му Джон Уайс Нолан от основата на стълбите.
Докато прекосяваха дебелия килим, Бък Малиган прошепна на Хейнс, скри лусни в панамената си шапка. Братът на Парнел, ей там въгъла! Избраха си малка маса до прозореца, точно срещу мъж с длъгнесто лице. И от това лице с брада погледът бе увиснал неподвижно над шахматната дъска. Това ли е той? Попита Хейнс и взе да се намества на мястото си. Да, рече му Малиган. Това е Джон Хауърд, неговият брат, нашият градски кмет. Джон Хауърд Парнел безмълвно премести белия офицер, а сивата му кокалеста ръка отново подпря и челото и остана неподвижна. Само след миг, зад процепа на кокалистата преграда, вдигна очи неспокойно, светнали като на призрак, погледна опонента си и пак ги закова в работния ъгъл на дъската. «Ще взема един меланж», каза Хейнс на келнерката. «Значи стават два меланжа», обади се Бък Малиган. «Освен това две хлебчета с масло и кифлички». Когато тя се отдалечи, той рече през смях. «На тия сладкарници им викаме дъблински пекарни, защото хлебчетата им са харни, но ти изпусна голямата проповед на Дедалус върху Хамлет». Хейнс отвори току-що закупената си книга. «Много съжалявам», и зачете. «Шекспир е нещо като елисейските ловни полета за всички онези умове, които са изгубили равновесието си». В момента еднокракият моряк коревяваше урталъка на улица Нелсън, номер 14. «За Англия!» Жълтата жилетка на Бък Малиган се сгъна кръшно под акомпанимента на звънкия му смях. «Трябва да го видиш», продължи той, когато тялото му изгуби равновесието си. «Блуждаещият ангус», така го наричам. «Сигурен съм, че го мъчи някаква идея, Фикс», рече Хейнс и умислено прищипа брадата си с палец и показалец. «Чуде се в какво ли се състои тя. Такива като него не могат без идея, Фикс». Бък Малиган се наведе през масата с тържествен вид. «Размъти ли са ума му», каза, «с видения от ада. Никога вече няма да си върне здравия атически разум. Като о Суинбърн, да не говорим за другите, бледата смърт и руменото раждане. Това е неговата трагедия. От него поет няма да стане. Радостта от творческото съзидание. Вечните адови мъки», обади се Хейнс и кимна рязко. «Разбирам. Нали тая сутрин го подхванах на тема вяра? И веднага видях, че нещо се е загнездило в ума му. Много интересно наистина, защото професор Покорни от Виена се спира именно на това». Зорките очи на Бък Малиган забелязаха закождането на келнерката и веднага скочи да й помогне да разтовари под носа си. «Той твърди, че адът не присъства никъде в древните ирландски митове», отсече Хейнс сред веселата глъчка на потракващи чаши. «Като че поуката и назиданието липсват, както и онова чувство за обреченост, за възмездие. Странно, че се е фиксирал точно в такава идея. Пише ли от време на време за вашето литературно движение?» Сръчно спусна две бучки захар вертикално през дебелия пухкав каймак бита сметана. Бък Малиган разряза на две още топлото парещо хлебче и взе да маже масло върху димящата му същност. Стръвно захапа мекия му край. «След 10 години», каза през смях и дъвчене, «ще напише нещо след 10 години». «Струва ми се доста време», отвърна Хейнс и умислено вдигна лъжицата си. «Но няма да се очудя, ако въпреки всичко го направи. Загреба цяла лъжица от каймака на чашата си. «Това тук май е истинска ирландска сметана», рече той със сдържаност и снисхождение. «Не искам да ми се натрапват. Пророк Илия, малка лека лодка, смачкан и захвърлен лист хартия, плаваше на изток покрай хълбуците на корабни корпуси и риболовни траури. Сред архипелаг от коркови тапи, отвъд новата улица Лопинг, покрай ферибота на Бенсън и покрай тримачтовата шхуна Роузвин от Бридж Тауър, натоварена Бридж Уотър, натоварена с тухли. Алмидано Артифони мина по улица Холс и покрай склада на Сюал. Зад него Кашел Бойл, О'Конър Фицморис, Тиздал Фарал с бастунчадър връх на дреха, които се подклащаха преметнати през ръка в такт с походката му, сви покрай уличния стълб пред чадъра, пред къщата на господин Ло Смит. И след като прекоси, пое по площад Мариан.
На известно разстояние след него сляп младеж почукваше по пътя си покрай стената на Колидж парк. Кашел Бойл О'Конър Фицморис Тиздал Фарал стигна чак до бедрите прозорци на господин Луис Уърнър. После сви и тръгна обратно по площад Мариан, като бастунча дър връхната му дреха, продължаваха да се поклащат в такт с походката. Наъгъла при къщата Уайлдови, на Уайлдови спря, смръщи се срещу името на Илия, произнесено в Метрополитен Хол, смръщи се срещу далечната ливада на Херцогския парк, очилата му проблеснаха сърдито срещу слънцето. Оголи зъбите си на плъх и измънка под нос. Коактус волуи. Закрачи към улица Клеар, където скърцаше с свирепите си думи. Когато мина покрай под заболекарските прозорци на господин Блум, поклащащата му се връхна дреха някак грубо перна тъничкия почукващ бастун и гордо продължи нататък, след като бе шибнал едно безжизнено тяло. Слепият младеж обърна болнавото си лице подир крачещия силует. Бог да те порази, изсъска му злобно. Който и да си по-голям слепец си от мен, сукин сине. Точно срещу бара на Ръги Донаху, младият Патрик Алоушас Дигн, Алоушас, младият Патрик Алоушас Дигнам, нарамил фунт и половина свински пържоли от магазина на Манган, бивша собственост на покойния Ференбах, за които бил специално изпратен, крачеше по уютната улица Уиклоу с неврежна крачка. Беше ужасно тъпо да седиш в хола на къщата заедно с госпожа Стоуър и госпожа Куигли и госпожа Макдауъл. Транспарантите плътно спуснати и всички подсмърчат и тако посръбват от тъмното шери, чието Чичо бар ни бе донесъл от магазина за спиритни напитки на господин Тъни. Похапваха от разрушения домашен плодов кекс и времето им минаваше в празни приказки и дълбоки въздишки. Отмина Уиклоу и ето, че витрината на мадам Дойл, придворна шивачка и шапкарка, го накара да спре. Загледа се в двамата бабаити, съблечени по гащета, свили юмруци в боксерска поза. От страничните огледала, двамата опечалени млади господинчовци Дигнам го зяпаха безмълвно. Майлър Киоу, дъблинското бяло агне, щеше да играе срещу старши сержант Беннет, бруталният боксер от Портобело, за кесия златни лири, 50 парчета. Господи, на това му викам мач и половина, дето наистина си струва да го видиш. Майлър Кио беше оня спаринг боксер с зеления пояс. Вход 2 шилинга за войници на половин цена. Лесно мога да се спаси от къщи. И като понече да се обърне наляво, младият господин Дигнам отляво също се обърна. Това съм самият аз в траур. Кога е мачът? Май на 22-ри. Жалко, значи съм го изпуснал. После се обърна надясно и от дясно младият господин Дигнам също се обърна. С шапка, кривната на една страна, върхът на якичката му штръкнал нагоре. Рече да я закопчае. Вдигна брадичка и видя кого? Самата Мари Кендъл. Очарователна субретка, почти редом с плаката на бруталните боксьори. Също като ония картички са засукани мадами, дето ги пъхат в пакетите цигари, които Стоуър пуши. Старецът му обаче веднъж го спипал и му теглил страхотен лобут. Младият господин Дигнам подпъхна якичката си и продължи да се шляе. Най-добрият боксьор, т.е. най-силният, беше Фит Саймънс. Само да замахне насреща ти във въздуха и тропясваш до средата на следващата седмица, тъй да знаеш, човече. Иначе най-добрият боксьор от научна гледна точка беше Джем Корбет, но преди Фит Саймънс да го надхитри, като му влезе майсторски и направо го изкорми. На улица Графнан, пред очите на младия господин Дигнам, нещо почервеня. Цвете между зъбите на Конте и чифт тузарски пътъци, Контето стоеше и слушаше някакъв нафиркал се до козирката, който не спираше да се хили на среща му. Не виждаше пукнат трамвай за Санди Маунт. Младият Дигнам тръгна по улица на Сао и премести пържолите в другата си ръка. Якичката му пак штръкна и той пак я напъха обратно. Проклетясалото копче беше твърде малко за илика на ризата да го вземат чортовете. Ето, че се появиха и ученици с чанти на гърба. И утре няма да ходя, ще се остана вкъщи до понеделник. Срещна и други ученици. Дали не забелязват, че съм в траур? Чичо Барни каза, че тая вечер ще отиде във вестника.
Тогава всички ще видят във вестника и ще прочетат моето име заедно с името на папа. Лицето му стана сиво вместо обичайното червено. Една муха взе да се разхожда по него най-спокойно, стигна чак до окото му. А проскърцванията, докато завинтваха винтовете на ковчега, после тъпият звук, когато трупът се залашка вътре, раздрусан от слизането по стълбите. Папа беше вътре в ковчега, мама плачеше отвън в хола, а Чичо Барни напътстваше мъже как да вземат завоя. Беше си баяков чек и висок и тежък на вид. Как стана така? Предишната нощ папа стоеше пиян на стълбищната площадка и се дереше до Бога някой да му донесе обувките, защото искаше да си допие в тънис. Изглеждаше къс и набит с дългата си риза, като отрязано дуло. И повече не го видяхме жив. Това е смъртта. Папа е мъртъв. Моят баща е мъртъв. Каза ми да бъда добър син, да се грижа за мама. Не чух другите неща, които се опита да изрече. Бях се втренчил в зъбите и езика му, докато се мъчеше да докара нещо членоразделно. Бедният папа. Бедният папа. Господин Дигнам, моят баща. Надявам се да е в чистилището, защото в събота вечер бе успял да се изповяда пред отец Конрой. След обяда Уилям Хамбъл, графът на Дъдли и лейди Дъдли, придружавани от полковник Хезълтайн, излязоха от резиденцията на вицекраля. В следващата карета се намираха почитаемата госпожа Паджет, госпожица Дьокурси и почитаемият Джералд Уорд, придружаващият го личен адютант. Кавалкадата се източи през източната порта на парка Феникс, приветстван от сервилните полицаи и продължи покрай северните докове на Кингсбридж. Вицекралят на Ирландия бе най-сърдечно приветстван през целия си маршрут в столицата. При кървавия мост господин Томас Кърнан, който се намираше от другата страна на реката, го почете суетливо отдалеч. Помежду мостовете Куинс и Уотърл и Уитворд, вицекралският кортеж на лорд Дъдли Профуча, непоздравен от господин Дъдли Уайт, бакалавър по право и магистър на хуманитарните науки, който стоеше на пристана Аран, точно пред заложната къща на госпожа М. Е. Уайт, на ъгъла на улица Аран, като умислено чешеше носа си с показалец, защото не можеше да реши как да стигне най-бързо до Фибсбаро, като смени три различни трамвая, като махне един файтон да го закара, или просто пеш, като мине напряко през Смитфилд, Конститюшън Хил и терминала Бродстоун. Пред главния вход на Фор Кортс Ричи Голдинг, стиснал касиерското куфърче на Голдинг Колис енд Уорд, го зърна с изненада. По моста Ричмънд, точно пред кантората на Рубен Дж. Дот, адвокатът и посредник в патриотичната застрахователна компания, една възрастна дама, която тъкмо се канеше да влезе, ненадейно промени решението си, върна се няколко крачки назад покрай витрината на Кингс и се усмихна доверчиво на местния представител на негово величество. От преливника в стената на пристана Ут, точно под кантората на Том Диван, малката река Пудъл изливаше каналните си нечистоти с васалска вярност. Над малката завеска с месингов корниз, който преполовяваше витрината на хотел Ормонт, грееха бронзови отблясъци до чисто злато, главата на госпожица Кенеди до тази на госпожица Дус и двете зазяпани в захлас. На пристана Ормонт господин Саймън Дедалус, направлявайки най-внимателно стъпките си на излизане от публичната оранжерия към седалището на помощник шерифа, се спря насред улицата и почтително свали шапка. И ето, че негово превъзходителство благоволи да отвърне на поздрава на господин Дедалус. От към хълма на Кейхил преподобният Хюка Лъв, магистър на хуманитарните науки, стори дълбок, ала от никого незабелязан реверанс и същевременно си помисли за всички онези пълномощници на лорда, които от Коле държаха в благочестивите си ръце правото да назначават бенефиции. На моста Гратън, Ленехан и Маккой бяха спрели да се сбогуват и междувременно гледаха отминаващия кортеж. Като се изтърколи покрай кантората на Роджер Грин и голямата боядисана в червено печатница на Долард, Гърти Макдауъл понесла мостри от корковия линолеум на Кейтсби за баща си, който бе налегло само по една стилна
помпозност успя да познае, че това са вицекралят и вицекралшата, но не успя да види с какво е облечена нейно превъзходителство, тъй като в този момент трамваят, както и жълтият фургон на мебелна къща Спринт, трябваше да спрат и то точно пред нея, тъй като минаваше не друг, а самият вицекрал на Ирландия. До тютюнджийницата на Лъндифут, застанал пред зарешетената врата на пивница на Кавана, Джон Уайс Нолан се усмихна с незабелязана от никого резервираност към генерал-лейтенанта и вицекрал на Ирландия. Достопочтеният Уилям Хамбъл, граф на Дъдли, кавалер на ордена на кралица Виктория, първа степен, мина край неспирно тиктакащите часовници от магазина на Мики Андерсън и край лъчезарните манекени на манифактуристите Хенри и Джеймс, облечени в елегантни туалети Хенри Джентлмен и Джеймс Дерниер Кри. Точно срещу Дейнам Гейт, точно срещу Дейм Гейт, Том Рочфорд и Флин Гагата наблюдаваха приближаващата кавалкада. Том Рочфорд, като видя, че Лейди Дъдли го гледа право в очите, бързо извади палци от плитките джобове на винено-червената си жилетка и почтително свали шапка. От своя афиш очарователната субретка, недостижимата Мари Кендъл с нацапотени бузи и вдигната във въздуха пола, се усмихваше нацапотена на Уилям Кембъл, граф на Дъдли, на подполковник Х.Г. Хезълтайн, както и на почитаемия Джералд Уорд, личен адютант. През витрината на дъблински пекарни се виждаше как Бък Мълиган и Хейнс, единият бордо, другият другият бдително, се блещеха срещу вицекралския кортеж, заничаха на раменете на любопитно ентусиазираните клиенти, чието стълпени силуети хвърляха сянка върху шахматната дъска, над която се беше съсредоточил Джон Хауърд Парнел. На улица Фаунс Дили Дедалус вдигна очи от първия си френски буквар на Шарднал и скоро видя слънчобрани и въртящи се на ослепителната светлина спици. Джон Хенри Ментън, изпълнил рамка на вратата на търговската камара, зяпаше с припилите си изцъклени като стриди очи и не поглеждаше към обемистия ловджийски часовник, който без дори да усеща, стискаше в обемистата си лява длан. Точно под коня на крал Били, който риеше с предния си крак във въздуха, госпожа Брин задърпа назад за бързания си съпруг да не пропадне под копитата на охранителния екипаж. Изкрещя опасенията си в ухото му. Той проумя, премести дебелите томове в лявата си ръка и отдаде чест, но чак на втората каляска. Почитаемият Джералд Уорд, личен адютант, бе приятно изненадан и побърза да отвърне на поздрава. На ъгъла при Пенсънби измъченият бял сандвич Х спря, а след него и останалите четири бели сандвича с цилиндри, а именно Е, Л, И, апостроф и С. И за да направят път на препускащите охрана и кортеж. Точно срещу магазина за музикални инструменти на Пигът, господин Денис Джа Магини, учител по танци и други, в пъстра премяна и с плавна празнична походка, остана задминат и незабелязан от самия вицекрал. Край оградата на съда за дребни престъпления самодоволно цъпна Блейзис Бойлан. Пристъпваше наперено със светло кафявите си джазови чепици и чорапи с небесно-сини багети в такт с рефрена на моята изгора е йоркширско девойче. Моята изгора е йоркширско девойче. Пред небесно-сините челни ленти на конете от челната редица, Блейзис Бойлан изпъчи небесно-сината си вратовръзка, килната на една страна широкопола сламена шапка и костюм от шевиот цвят индиго. Ръцете му, пъхнати в джобовете на сакото, забравиха да махнат за поздрав, но за това пък успя да удостои трите дами с дразновения жар на дръзките си очи и уста, захапала червено цвете. Докато пътуваха по улица на Сао, негово превъзходителство обърна внимание на кимащата си вицекралска съпруга да погледне музикалната програма пред Колидж Парк. Невидими момци, планинци, надуваха гайди и думкаха тъпани подир кортежа. В фабрика работи тя, но бедна е за труфила. Тарам, тарам, тара. По нея аз така копнея, готов съм Йоркшир да възпея
но най-вече нея, моята сладка йоркширска фея. Тарам, тарам, тара. По-нататък стената... По-нататък покрай стената участниците в състезанието Handicap на четвърт миля по-равно МК Грин, Х Трифт, ТМ Пейти, КС Кейфи, ДЖБ Джефс, ГН Морфи, Ф Стивенсън, К Адали и УК Хюгърт затръгваха един подир друг. А пред хотела на Фин точно в този момент Кашел Бойл, О'Конър, Фитц Морис, Тиздал Фарал бе прехвърлил поглед над кортежа и изяпаше главата на господин Ема Соломанс, цъфнал на прозореца на сградата на австро-унгарското вицеконсулство. В дъното на улица Ленстър, до задния вход на колежа Света Троица, един верноподаник хорнблоуър свали ловджийската си шапка. Докато конете с лъскав косъм отминаваха площад Мариан, младият господар Патрик Алоушас Дигнам, изчакваше на място. Видя поздравите, отправени към господина с копринения цилиндър и сам побърза да свали новото си черно кепе с омазнени от свинските пържоли пръсти. Якичката му пак штръкна нагоре. Вицекралят поел към откриването на базара Мейрас за набиране на средства в помощ на болницата Мърсър, пътуваше заедно с свитата си към улица Лоуър Маунт. По пътя си отмина сляп младеж, застанал срещу Бродбенд по улица Лоуър Маунт, един пешеходец с кафяв макинтош, който дъвчеше сух хляб, пресече забързано пътя на кортежа, отърва се на косъм. При моста на Роял Канал, от към строителните заграждения, господин Юджин Стратън продължаваше да се хили с дебелите си негърски бърни, подканвайки всички да бъдат добре дошли в Пембрук. На ъгъла с улица Хадингтън Роуд, две лелки с полепнал под дрехите им пясък се спряха на място. Чадър и голяма чанта с 11 броя миди в нея и взеха да се чудят защо господин кметът в компанията на съпругата си е излязал на показ без златната си огърлица. На улиците Нортъмбърланд и Линдс Даун негово превъзходителство най-чинно прие поздравите на уределите минувачи на двама ученика, които стояха пред градинската врата на къщата, за която се твърди, че била предизвикала възхищението на покойната кралица при посещението и в ирландската столица, заедно със своя принц консорт през 1849, както и тези на Алмидано Артифони, с коравите му като кюнци крачоли, който миг след това бе погълнат от една затваряща се врата. Благодаря ви. Така завършва епизод 10 Блуждаещите скали. Благодаря ви за вниманието. Бъдете здрави и до следващата събота.